За първи път София гостува оригинална картина на Рафаело. Освен творбата Света Екатерина Александрийска в изложбата в Националната художествена галерия, са включени и 10 гравюри по картини на великия художник от 18 и 19 век, предоставени от Академия Рафаело в Урбино, Италия. Изложбата е в чест на празника на София и кандидатурата за културна столица на Европа за 2019. Макар и малка по размери, картината Света Екатерина Александрийска има онова очарование, което събира погледите на ценителите на истинското изкуство. Изложбата е под патронажа на посланника на Италия в България, а Урбино, родния град на Рафаело, и София са кандидати за Европейска столица на културата през 2019. Те са в конкуренция с останалите български и италиански градове и аз се надявам, че тази изложба ще даде един силен тласък и на кандидатурата на Урбино и, разбира се, на нашия град. Днес картината на Рафаело е още един силен кос в подкрепа на нашия град и регион да бъде културна столица, да бъде част от календара на европейските културни събития и да сподели своя потенциал. Изложбата е и подарък за столичани. Утре, в Деня на София, вход свободен.